Кажи ми само, дали целува белега на твоя... Още дай ми, тя е просто ненаситна. Има пари, има и туза. Наистина не знам какво да правя. Ти хареса. 13 февруари, денят в който днес ще подготвим подаръка на приятелката ми за утре за 14 февруари. Елате с мен и нека видите какво съм подготвил и какво ще правя. Тази година съм решил да направя нещо малко по-различно. Именно самия подарък, който съм подготвил на приятелката ми, ще бъде изцяло направен от мен. Но сега за целта първо ще ви кажа какво ни е необходимо, за да го създадем. Първо, трябва да намерим сапунени рози. Второ, трябва да намерим панделка. Трето, трябва да купим бомбони на Фереро Рошен. В момента се качваме в количката и тръгваме да търсим дадените неща, които споменах. Палим звяра. И сега тръгваме. Докато чакам колата ми малко да загрее и да паднат оборотите, да ви споделя точно каква ми е идеята на подаръка. Идеята е много простичка, но лично според мен се струва, че е доста готина. Съм решил да направя торта, която е изградена изцяло от сладкиши. Тук може би на екрана сега ще ви се появят някакви примерни модели. Да, това ми е идеята. Ще видим какво ще стане. Като цяло, да, формата ни е готова. Единственото, което е нужно, е именно да вземем самите продукти и да ги налепим по самата форма. Да, колата ми вече е загряла. Може да потегляме. Някой ми звъни. Малко е приятелката ми. Не е приятелката ми, майка е. Ало! Нищо в момента... Ива не е покрай теб, нали? Добре. Ми кажи откъде мога да намеря сапунени рози? Айде. Така, много добра новина. Току-що ми подсказаха откъде да отида да купя една от частите, които са ми нужни за направата на тортата, а именно сапунените рози. Което е много добре, защото, честно казано, аз не знаех откъде ще ги взема. Палим черния кошмар и тръгваме! Нещо, което не бях осмислил и нещо, което тук що разбрах. Именно, че не съм ял, още не съм закусвал. Аз съм си сериозно момче и в момента съм гладен, което е лошо, защото времето ми е супер ограничено. След 10 на 15 минути макс таван, приятелката ще ми се обади да отида да я взема от маникюр, че така сме се разбрали. И не знам какво ще стане. Добре, сега то що не кара? Дал съм ти път. Това е за към момента. Надявам се да успея да намеря време и да взема розите, и да я взема, и да хапна, и още неща. Приятели, стигнахме вече до самото магазинче, от което ще... Мамка му. Приятели, тук що установих, че ми го няма портмонето, което така леко ме фрапира, но няма проблем. Надявам се тук да не ме прибият, че съм спрял по този начин, но ние сме за набързо. Тук в България е позволено за набързо. Съм познал и аварийните отгоре на това. Би трябвало да нямам проблем. Спуснах си 1 евро. И така, приятели, влизаме в магазина. Добър ден! Идвам да попитам дали продавате сапунени рози. Знаете ли откъде мога да си взема само сапунени рози? Може ли си някаква идея? Не знам, много ли ви трябва? Да.
Много ви благодаря, направо ме спасявате. Че аз сетих малко в последния ден. Ето обикновено вие така се сещате. Да. Ние мъжете, да. Ето така, заповядайте. Много ви благодаря, не ми връщайте нищо. Не ми връщайте нищо, вие направо ме спасихте. Много ви благодаря. Чао, лека работа ви пожелавам. И така, приятели, както сами видяхте току-що, има добри и готини хора, които просто обичат да помагат на други. В този случай, благодаря ти, в този случай наистина много ми помогнаха, като дадах от собствените си рози, които бяха предназначени за букети. И наистина съм много щастлив. Сега товарим розите, които честно казвам не знам дали ще ми стигнат, но надявам се да стигнат. Аз просто така по инерция казах 14 рози, но реално дали ще ми стигнат 14 рози, предстои да разберем. Ако не стигнат, ще се опитам да ги вместя по някакъв начин, в който да ми стигнат, тъй че... Добре, първа част сме готови. Реално погледнато самите бомбони може да ги вземем от всякъде по всяко време, има нон-стоп и такива неща. Затова сега се прехвърляме към едно друго магазинче, в което трябва да си взема панделка и двойно залепваща такова тиксо. Добре, действаме. Така, значи панделчицата. Трябва ми също и... Камерата проблем ли е? Не. Че си записвам за влогче. Добре, окей. Да. Записвай да ме гледат някъде. Да. Да, ще да ме извести. Нали? А поне с нещо хубаво. Така и да попитам дали имате нещо като двойно лепящо тиксо такова. Ние имаме обаче да го залепим на пали. Не, ще ми трябва и за друго. Не, трябва да ми Така ли, добре. Откъде мога да си взема, знаете ли? Книжарни. От книжарница? Супер, окей. И така, приятели, не знам дали се вижда, че в момента баш не мога да видя, но панделката е просто феноменална и е просто брутална. Така, много съм доволен. Не знам да ми лети по лицето, защото първо, приятелката все още не е звъннала. Второ, почти съм готов. И като цяло да. Добре, действаме. Най-вероятно сега нещата, които взех, ще ги закарам в къщи. Ще ги скрия в там покрай хоум офисчето ми. Там по бюра насам натам. И така. Надявам се розите само да стигнат, че не знам какво ще правя. Ще стигнат. Надявам се. Добре, продължаваме натам. Запътваме се към книжарница, за да вземем това, което остана да вземем, именно двойно лепящото. След което вече се придвижваме към вкъщи, за да оставим нещата. Тъй като всеки момент, буквално вече е 5:30, приятелката ми, нали, да съм точен, в момента часът е 5:26, който означава, че приятелката ми е на маникюр от 1 час и 26 минути, 27 вече. Всеки момент, буквално чакам да ми се обади, всеки момент. Затова запътвам се към книжарницата и веднага... някой ми писа току-що. Това мисля, че е приятелката ми. Надявам се да не е тя. Сега ще погледнем. Да, тя е. Написала ми идвай. Добре. Взимаме по най-бързия начин двойно лепящото и продължаваме. Приятели, стана леко напечено. Приятелката ми вече е излезнала от салона и ме чака. Аз тепърва съм на книжарница и отивам да търся двойно залепващо. Не знам как ще станат нещата. Ама ще ме изчака сега, какво да направя. Аз си казах между другото, че отивам просто до магазин, че са ме изпратили да взема някакви неща. Те каза окей, споко. Тъй че да, бързам колкото мога. Нали, няма да тичам сега. Добре. Аз хубавото е, че по принцип на тия 3 дестинации, в които обиколих, се случи така, че паркоместата бяха точно до самото място. И в този случай ми е така, което означава 3 от 3. Ето вече съм почти в книжарницата, което е много яко. В книжарницата сега влизаме. Така. Идвам да попитам дали имате двойно лепещо. Добре, супер. Така, благодаря ви.
Взехме и двойно лепещото. Добре, днеска ми е явно някакъв късметлийски ден, въпреки че е петък 13. Добре, петък 13 ми се очертава да ми е готин за сега, защото всичко е просто перфектно, наистина. Сега се качваме в мръсния ми джип и потегляме към приятелката ми. Обаче, сега, тъй като тя ме чака, нямам време да отида до вкъщи, което означава, че всичко трябва да го прибера някъде, където тя да не го види. И мисля, че най-добрият вариант е, тук имам една раница на GoPro, ето тази, и мисля, че в нея ще стане перфектно. Сега ще разберем. Сега, това ни е раницата, в която ще приберем всичките неща. Добре, ще се побере ли това тук? Побира се, да. Това е приятелката ми най-вероятно. Момент. Да, тя е. Нека да я вдигна. Ало! Алло? Да, слънчице? Какво правиш? Нищо, Любов, ето тъмън тръгвам. Чакай, че си изключих камерата. Любов, бързам максимално много, извинявай. Не се притесняй, Любов, просто ми е малко студенко. Студенко, ти идваме и сега, Любов. Ей сега, Джани пристига. Не ти ли интересно ногтенчето му? Какво? Не ще ли ти интересни ногтенчето? Много съм интересен, Любов, нямам търпение да ги видя, само че на живо. Добре. Да, миличко. Добре, Любов, затварям ти и тръгвам към теб. Айде. А не може ли да си приказваме? Не, коте, защото има Добре, много Джани. полиция из града. Айде. Добре, излъгахме току-що. Няма проблем. Само ме е страх да не ми се развали самата панделка. Но, каквото такова, сега каквото стане. Важното е, че по някакъв начин се опитвам да правя нещо. Колко се получава и колко не знам. Закопчаваме раницата. Вие в момента със сигурност не виждате нищо. Добре, абсолютно всичко се побра и го слагаме сега ето така отзад и тя няма да разбере абсолютно нищичко. Взимам ви, че стана тук паприкаш. Приятели, отиваме да я вземем най-сетне и сега след малко ще я видите и нея. Още дай ми, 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 още дай ми. Тя е просто ненасита и не мога да изсита. Само те тук съм бърза, но като ме кита. Не мога. Вчера ръка за ръка до него вървеше. Шибидуп. Бяхте ли влюбени докато... Чакайте, пусна светлината, стойте. Цак, оп. Кажи ми само, дали целува белега на твоето рамо, дали на майка ти той казва мамо, дали за тебе той е падал на коляно. Кажи ми само. Let's go! Хайде ръцете горе! Let's go! Атака! Шефът ми е ти писа. Ето я и нея, дами и господа. Тя в момента се чуди защо снимам с GoPro-то. Това е една наша приятелка с която ще бъде включен... Момент да изключа това, че може би няма да се вижда. Това е... Видеото, моля те. Така, вече си във видеото. Не, моля те. Не става вече. Не става, защото иначе няма да се види как взимам... Айде да видим ногтите. Мали! Дами и господа, те са просто прекрасни. Уникални са. За такива ногти винаги съм си мечтал и аз. Тук не снимай какво върви. И по-красиви са от всички виски. На Ненчо фирмата е номер 1. Сега отиваме до вкъщи. Аз още не съм хапвал, аз мисля, че казах по-рано. Аз още вкъщи да хапнем. Тук не да снимаш да не правим реклами на моите 36 абоната. Каква е раница, бе? Хапна. Обяснил съм на влога. Обясни ли на влога каква е Да. раницата? Нощ ще се разцепи и за всичко е виновен. Кой? Шефа. Сега ще влезем вкъщи да хапваме. Да. Какво ще хапваме? Сега ще видим какво е в пътя. Добре. Приятели, вече сме си вкъщи, искам да ви се оплача. Искам да видите
майка ми какво е направила с спалнята ми и с стаята ми с претекст, че чисти. Погледнете. Това нормално ли? Какво си направила? Както си разхвърлила, сега искам да го оправиш всичко. Не се смей, оправи всичко. Защо са ми тук кутиите от айфоните? Така, приятели, тук що дадох на мама да скрие нещата. Ето тук в гардероба ми няма да светка лампа. Че им къде ги е прибрала. Ето ги тук нещата. Така. Самото форма е тук долу на земята се поставим. И така. Добре, продължаваме. Какво е това? Снимам те за влога. Ще те кача в YouTube. Така, сега ще си слагаме да хапваме. Ти няма да хапваш. Хапвам аз. На здраве, приятели! Вече хапнахме, пинахме, починахме. Концепцията на този клип така малко се попромени. Малко стана като daily vlog, но няма значение. И така, приятели, в момента вече е 10 часа вечерта. Сега отиваме на кафенце, след което кафе вече ще се прибираме вкъщи и реално вече няма какво толкова да ви показваме и да снимаме. Да, точно поради тази причина мисля да сложа точката на днешния влог. Това да бъде края. Ти какво мислиш? Съгласна съм. Да. И надявам се влогчето ни да ви е харесало. А ако е така, знаете какво да направите. Чао от мен, ще се видим следващия път. Кажи чао на хората. Чао! Чао от нас. Здравейте, приятели. Часът е 2:30 вечерта. Току-що закарах приятелката ми в къщи. Закарах си я в къщи. И в момента отивам до една бензиностанция, за да мога да купя нещата, които са за тортата. Реално погледнато аз пред нея закрих влога, но колкото за пред нея, в момента отиваме при едно мое приятелче, който работи в бензиностанцията, където оттам ще вземем повечето неща. Надявам се и всичките де, но оттам мисля, че няма Фереро Рошен. Добре, сега ще проверим. В момента стигаме, паркирам и действаме. Приятели, тук що момчетата тотално ме предадоха и ми съобщиха, че нямат нещата, които ми са необходими. Точно поради тази причина. Сега... Киндер, тия дългите, братле. Не, брат. Приятели, сега ще отидем до някой нон-стоп, който там ще си напазаруваме. Исках да си взема от тия момчета, за да им правя оборот, да им пълна джобовете, ама нема. Не пълниш моят, БГ, бе, брат. Така, приятели, вече съм си в къщи. Напазарувал съм нещата, които са ми нужни за направата на тортата и сега сядаме да я правим. Надявам се нещата, които съм купил, да стигнат и да не се налага да ходя отново до магазин. Та сега сядаме и започваме да правим целият проект. Приятели, тук са вече абсолютно всичките неща. Именно формата, която съм изобретил. Така. Пандуката, която ще бъде на края след лентите. Двойно залепващото. Пандуката, която ще бъде около формата. И самите рози. Сега, преди да започнем с всичко, искам да премеря, да видя дали всички неща ще ми стигнат. Точно заради това вземем сега формата. И първо ще видим дали ще стигнат, които са 4 на брой. Надявам се да стигнат. С подготвя една водичка. Започнем с мереното. Видим дали ще стигнат като цяло тези киндери. Приятели, много лоша новина. Киндерите няма да стигнат. И сега не знам какво да правя. Гледам го, мисля го, но не мога да го измисля. Приятели, току-що осъзнах, че досега камерата не е снимала. Но няма проблеми, не съм стигнал кой знае колко далече. Реално погледнато все още слагам киндерчетата, тъй че няма абсолютно нищо, което да сте изпуснали. Тъй че си продължаваме.
хора. Така. Не ми достигнаха точно 3 парченца киндери. Точно 3 парчета киндери. И сега не знам какво да правя. Другия ми вариант е тортата. Всъщност да. Направим просто така. Хе-хе, стана супер. Само че... Получи се перфектно. Муцка. Няма как да стане по-добре. Добре. Нека сега да го завържим, да го постигнем малко, да видим как ще изглежда. И така, приятели, вече сами може да видите горе-долу как изглежда цялото нещо. Аз мисля, че стана горе-долу окей. Продължаваме с следващата стъпка, а именно... Така, приятели, до сега не съм снимал, но мисля, че не е проблем, тъй като доста така неща успях да заснема. И искам да ви покажа, че не мога да повярвам, но съм вече готов. Остана само да сложа панделката. И сега ще ви покажа как изглежда и самото нещо, което толкова много се измучих да направя. Сега му слагам само панделката, разчиствам тук и ще ви направя малко по-така хубаво, такова да се види само от самата торта как изглежда. Приятели, както видяхте, тортичката е готова. Със сигурност не стана по начина, по който трябваше да стане, но така става абсолютно всеки път. Сега постарах се адски много. Надявам се да я зарадвам по някакъв начин. Или по този начин. И така. Аз вече отивам да си лягам, тъй като е 5 часа. Отивам, заспивам и ще се видим утре, когато ще го подаря. Леко от мен. Ще да зареждам батериите и GoPro-то, всеки момент ще умре. И така. Адиос. И така, приятели, ето ни от следващия ден. В момента сме 14 февруари, 5:30. Накрая така леко го пипнахме. И ето го и крайния резултат. И мисля, че така е възможно най-готин. Ето, погледнете. Мисля, че става наистина много готино. И нямам търпение да го дам след малко. Как ще го дам? Няма нещо някакво специално така измислено, измислен план или нещо от този сорт. Просто като отида да я взема с колата, ще я изчакам да слезе, и тя слезайки, аз ще бъда пред колата с тортата и така ще я го подаря. Ще видя само GoPro-то къде да го оставя, най-вероятно на капака на джипа. И като цяло да, това ми е плана. Не е нищо съществено, но важното е, че от тук. И така, най-вероятно сега вече ще видите и самата изненада. Няма какво повече да снимам, тъй като този влог май ще стане супер дълъг, не знам. И да, директно сега ще преминем към самото даване и така нататък. Така, приятели, приятелката ми е готова. Казах да ходя да я взимам. Тъй, че сме готови и ние. Ето може да ме видите. И сега тръгваме към нея и е време да и направим тази малка, скромна изненада.
И така, приятели, вече сме при тях, тук що паркирах. И сега това, което ще направя е да й пиша, че съм долу. И почваме да подготвяме тук нещата. Написах и. Долу съм. Така. Добре, време за екшън. Отваряме прозореца, за да може като пуснем песента да ни чуе. Сега тук спирам песничката, подготвям си другата. О, майко, тя слиза. Не знам колко се вижда, колко не, но това е положението. Не знам колко се вижда. Надявам се да се вижда. Тя слиза. Виждам я слиза. Оф, мамка моя не се вижда нищо на GoPro-то, не знам. Чекайте така да не ни види. Да се обърнем, че тя в момента слиза по стълбите. Ето я. Здрасти! Здравей. Заповядайте се. Много ти благодаря. Ти ли го направи? Да. Уникално е. Харесва ли ти? Много. Харесва ли ти? Да. А? Уникално е. Хора, Ти ли го успяхме. направи? С нощи според теб, що съм стоял до 6 сутринта. Исках да се приберем. Намали малко музиката. А? Намали музиката. Ще Намаля. се чува нагоре. Намалям. Уникално е, Любов. Как Харесва го ли? направи? Еми, с желание и с труд и мъки. Ще видиш във влога. Те обичам. О, аз те повече слънчице. Харесва ли ти? Наистина нямаш О, абе, мами бе, какви парички бе слънчице мое. Много ти благодаря. О, душичка златна. Не се разстройвай, мами. Много е хубаво. Радвам се, че ти хареса. Кажи ми. Не е нищо, кой знае какво ми сърце. Напротив. Тая година реших да бъде нещо такова. Ама как го направи? Ще видиш във влога. По Как принцип, го залепи? формата беше съвсем различна. Това е чисто ново сърце, което направих. Аз уникално е, много ти благодаря. И панделки, и всичко. Уникално е. Радвам се, че ти хареса слънчето. Много ти благодаря. За нищо. Ама залепил ли си ги да не паднат? Но, уж залепено. Да не паднат? Уж е залепено. Ама ще мога ли да си ги изям? И разбира се, че може да си ги изядеш. Няма да си ги развалям. При каквото искаш с него. Уникално е. Радвам се, че ти хареса. Стига да стига. Не е нищо, кой знае какво. Ще имам за рождение ден, какво ще бъде. Много е хубаво. Радвам се, че ти хареса. И така, приятели, поуката от днешния влог, надявам се да сте я разбрали, е именно, че когато сте наистина с правилния човек до вас, въпреки на такова супер дребно нещо, той ще реагира по този начин. По това ще разберете дали един човек наистина е за вас или дали не. Има много такива неща, които се случват, които именно те показват дали, нали, връзката е пълноценна и така нататък и други неща. Панделката? Панделката съм я Така взел ли я отделно. купи? Не, да. Аз да направя така панделка, чакай малко. Някой помогна ли ти ли сам сами, че го направи? Ще разбежа влога. Всичко Много сам. ми е интересно. Всичко сам го направих. Според теб, защо съм бил за сутринта Ти по буден? принцип не обичаш такива пипкави неща. Отвратителни са ми, да. Добре, айде да се качваме. Да стига пъчкала, да е. Много ми харесва, наистина. Аз ще да ти го подаря по съвсем различен начин, но дните ми малко ме прецакаха. Защо? Как ли да го... Защото трябваше да имам първо оператор, някой да снима. Второ, трябваше да дойда пред училище, като завършиш училище, което най-малко очакваш. Ще да ти кажа, че няма мога да те взема и да пъкна. Там исках да я малко, исках и букет да ти взема, но просто не ми остана никакво време, защото в последния момент малко се получиха нещата. И да. Има от любимите ми бисквитки. Да? Това си го измислих. Уникално Да започна е. с тях, защото знам, че ги обичаш. Да. Много е хубава любов. Радвам се, че ти Нито харесва. самата мисля, че ти си го направи.
направил. Да, цялото. Едно по едно се създам. Мале, човека ще видиш в... хора, приключвам. Това беше всичко от мен. Надявам се днешния клип да ви е харесал. Да. Колко му трябва на човек, за да го зарадваш. Един супер такъв малък жест. Показва също и от срещния човек колко струва и какъв е той като стойност. Да. Добре, стига почкала. Добре, чао от нас. Ще се видим следващия път. Това вече е финала на влога. Помниш, когато с нощи затворих влога? Да. Ами, той после продължи. Пред теб го затворих, да. Така, добре. Чао от нас. Надявам се да ви е харесало.